Ах, божественная любовь, как me промени, агапи тази любовь, живот ми подари. Ах, божественная любовь, тя ме промени, агапи тази любовь, живот ми подари. Давид се сърва в ръце, за любовта ти пеем. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид се сърва в ръце, за любовта ти пеем. Аз с моя глас ще кажа, свят единствен. А за тази любов тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Ще пея за тази любов, тя ме промени, небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Се сърва в ръце, за любовта ти бе. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен Бог. Давид се сърва в ръце, за любовта ти бе. Но аз с моя глас ще кажа, свят единствен. Три, я ви шегуваме. Кога се сетихме, съм чул? По-добре късно, колкото никога, брат. Ме, когато се осъзнава човек, иначе... Младоженека. И булката. Пане, как се чувстваш, брат? Много добре. Слава на Господа, много добре. Радвам се това, който нали го правиме. Всичко, цялата слава е на Господа, радостта остава за нас. Амин, амин. Булката как се чувства? Много добре. Много благодаря на Господ, че сме с
правилното място, да сме угодни пред Господ. Амин. Никога не е късно да правиш нещо за Бога. Амин. Бъдете благословени. Това е твоя? Това. Момичетата, те са близначки. Близначките имат ли да кажат нещо за родителите? Ами, радваме се за майка ми и баща ми, че те най-накрая решиха да устоят да бъдат пред Бог чисти и нека Бог да ги благослови да бъдат все така. Амин. Ти ще кажеш ли? Я да видим малкия. Малкия Мойсей. Кой ще пожелаваш на мама и тати? Бог да ги благослови. Амин. Хайде, братчето. Нека Господ да ги благослови. Амин. А гостите имат ли да кажат нещо? Нека Бог да ги благослови, щом са решили, това е най-доброто решение. Амин. Пасторе, ще кажеш ли нещо? Пастора? Нека Бог да ги благослови и все така да са. Да търсят Бога, да имат пламенна любов към Него, да го търсят с дух истина да му служат и това е най-доброто решение, което сте взели. Амин. Давай. Ете влеса, амен, час на глед. Айде. Няма. Дайте чантата с халтите. Дай на халтите, мамо, чантата. Качвайте се горе. Само че вие двамата сме горе. Сега качвайте се там на площадката.
Новодушенци, уважаеми кумове и гости! Добре дошли в ритуалната зала на град Самоков. Днес сме се събрали тук, за да уважим взаимното желание на Панчо и Ася да споделят с нас във важно събитие в техния живот – сключването на граждански брак. Уважаеми новодушенци, за да бъде законен брачният ви съюз, е необходимо пред мен в качеството ми на длъжностно лице, упълномощено от кмета на община Самоков, и пред вашите свидетели устно да заявите желанието си. Вие, Ася Стойчова Илиева, желаете ли да сключите граждански брак с Панчо Антонов Илиев? Да. Вие, Панчо Антонов Илиев, желаете ли да сключите граждански брак с Ася Стойчова Илиева? Да. В изпълнение на взаимното ви желание и представените пред мен документи е съставен акт за граждански брак. За да бъде оформен, моля вас и кумовете, заповядайте да го подпишете. Аз се заповядвам ти. Благодаря. Пак заповядам. Според закона и обичая, от името на община Самоков обявявам брака за сключен. Абе, гърчиво ли не чувам? Скъпо семейство, от днес вие сте законни съпруги-съпруга. Начало, което не се забравя. Начало, което ви доведе тук, за да съедините живота си в една съдба. В този тържествен ден, в който си подадохте ръце, заедно да извървите пътя на вашия съвместен живот. В живота си вие ще се срещате с много радости, но ще се сблъсквате и с трудности и предизвикателства. Те по-лесно се преодоляват, когато чувстваш до себе си здраво рамо на верен и любим съпруг. Пожелавам ви любов, за да е пълноценен животът ви, достатъчно изпитания, за да ви поддържат силни, приятели, за да ви дават спокойствие и подкрепа, приятни изненади, за да се запази кръпката. Уважаеми кумове, да бъдеш поканен за кумежест, бъдете за напред, добри приятели и искрени съветници на малкото семейство. Скъпо семейство, пожелавам ви във вашия дом да се настанят любовта, нежността, благополучието. Бъдете щастливи! Сватбената вълка е символ на съпружеската вярност и обич, на купнежът ви един към друг. Така, както е безкрайен нейният огън, така да бъде и вашата семейна обич. Моля, помага да поставите ръките. Носете пръстените си в знак на любовта и на единството между вас. Удостоверението за граждански брак връчвам на съпругата като пазителка на семейното огнище. Заповядайте честито! Скъпо семейство, пожелавам ви дълъг и щастлив семейен живот. Сътворете вашата вълшебна приказка. Нека пред всички нас бъде първата ви брачна целувка. Горчиво!
заповядайте в съседната зала за поздравление към младото семейство. Да бъдеш добър съветник. Да накараш на разбани по суха. Баби, тя ще стария да падне. Елате да си направим по една слика, ако искате. По-отделно или общо? Айде, снимайте се с малкото съвместно. Елате ние всички, които са трудени примерни. Стигаме надолу. Жеска пяска. Да.
Не слизам. Васко, давайте Слимина ще ме населеса. Айде и той малко да участва при нас. Слимина, нела тук бе, братко мой. Слимина ме той. Сlimка ли? Не бе, Слимина. Така, да. И Слимка, да. Добре, ще се спомнете ли? Ти имаш каква Слимка? Айде. Айде. Добре, всичките. Ево, мъжце. Айде. Айде, тати. Ево, тук при мен. Айде. Е, това ще ни спомен. Твоята се снимам. Айде. Твоята да се снимам с Ево едно. Айде, ма елате, де, какво правите? Децата долу. Я само Браво, И на къде тръгваш? от оригиналната тонално си спя. И на къде тръгваш? Там, където е определено за всеки човек в църквата. Айде, снимай се с него, като искаш. Ами ние ще се молим за вас, имате документ, ще граждански брак. Оставихте го дома. Вярвам ви. Тук поне има свидетели, които видяха, че вие се бракувахте. Нали така? Добре, ще се молим за вас и ще ви благославяме. Братя, нека се молим за тях, пастори, и да ги благославяме. Да, какво да направим? Добре, елата ще ги благославяме, да благословим братите им, не, нужно само двамата сте, ще ги благославяме, увеличете. Кумовете не кумовете. Сега ще се молим за вас, за времето, в което не сте били в брак. Ще се молите Господ да ви прости за това. Времето, в което сте живяли без брак, молете се Господ да ви прости и сега, когато сте усъкнули брака си, Бог да благославя вашия брак и да бъде траен вашата семейна обич, никога да не престане, винаги да сте в единство, единодушие и единомислие. Благославям ви. Благославям ви в името на Исус Христос. С благословението, което имаше Авраам, Асан, Исак и Яков и всички свети мъже. Обичай тази жена като себе си и ти, жено, подчинявай се на този мъж, за да расте семейството ви в благодат, в радост и благоденствие. В името на Исус Христос, който е Господ, нека всички извикаме Амин. Боже наш, ние ги благославяме, за да бъдат добър пример в дома си, между децата си, между приятелите си и навсякъде, и нека се види, че ръката ти е върху тях заради Твоята слава. Благодаря ти за тях, в името на Исус те моля, пази ги и ги благославяй. Амин. Бог да ви благослови. Обещаваш ли да продължаваш да обичаш това хубаво момиче? А вие продължавате ли да обичате този мъж? Да си го обичаш, докато сте жив. Благодаря за вас.
много интересен месец. Някой беше казал, има ли пари, има любов. Но знам, че Божията любов е без пари, тя е благословение от Бога. Алелуя, алелуя. Алелуя Исус. Алелуя Исус. Алелуя Исус. Алелуя. Алелуя. Слава Татко. Алелуя. Слава Исус. Алелуя. Добър вечер на всички, бъдете благословени в славното име на Исус Христос. Радвам се, че моят брат Пано ме покани да бъде част в неговата радост. Словото казва, когато се радва твоя брат, радвай се ти. Когато плаче, плачи с него. Един на друг да си носиме радостите и теготите. Бог да ви благослови. Ще ви послужа с няколко песни. Вярвам и знам, че дори да бъдем в ресторант, Бог може да ни докосне. Алелуя! Слава Татко мой! Да бъде слава на Девен Царю мой Бог мой. Алелуя. Името ти всяко друго име, милостта ти най-велика е, любовта ти най-прекрасна е. Покланям се пред твоите нозе, името ти на всяко друго име, милостта ти най-велика е, любовта ти най-прекрасна е. Покланям се пред твоите нозе. За моето семейство ще те хваля, ще
ще те славославя, ще издигам аз делата на ръцете ти. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. Дай да благослови Пано и неговата съпруга изобилно. Дай да даде ново начало в живота им. Бог да ги благослови изобилно. В лягане, ставане, излизане и влизане в славното име на Исус Христос. Всички да бъдете благословени тази вечер. Алелуя! И освен Бог да го благослови всички. Името ти на всяко друго име, милостта ти най-велика е, любовта ти най-прекрасна е. Покланям се пред твоите нозе, името ти на всяко друго име, милостта ти най-велика е, любовта ти най-прекрасна е. Покланям се пред твоите нозе, ще те хваля, ще те славословя, ще издигам делата на ръцете ти. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. За теб ще пея и ще се радвам, о Исусе Господи. Алелуя! Слава на Исус! Слава Царю мой! Алелуя! Покривам се, Исус, пред Тебе аз и моля Ти се, Ти да ми простиш. Отричам се от стария си начин на живот и моля Ти се да ме промениш. Дай ми ново сърце, дай ми нов дух, дай ми нова сила и сърце, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ покорен и послушен и да сме на Те.
новородени, за да ни спасиш. Народ нагорен и въздушен, ми да сме на те, новородени, за да ни спасиш. Слава на Тебе, Цари мой, за това, че ни намери и напозна със себе си, Татко мой. Избрани по име, за да Ти служим. Изведи на този свят и ни постави светлина, Цари мой, Бог мой. Алелуя! Слава на Тебе, Татко. Искам спомен да оставя, след като се прибера при Тебе, да се помни, говори за Тебе, святия, жалостия, моя Господица. Дай ми едно сърце, дай ми едно дух, дай ми едно сила, Исусе, направи от мене Боже Твой народ. Нов народ в Тебе, Исусе, нов народ в Тебе, Господи, народ погорен и послушен и да сме на Теб, новородени, за да ни спасиш. Народ погорен и послушен и да сме на Теб, новородени, за да ни спасиш. Ева да куме! Алелуя! Нека кумичката да води едно хоро. Сега и после помога да се приготви после. Санчо. Алелуя! Айде кумичката да води едно хоро. Готови ли сме? Айде кумичката да води едно хоро. От кумичката и сами специално за моето семейство. Бог да ги благослови изобилно. Алелуя! Tu que me ama, estou me chocando. Tu que lo chama, que caminhava. Tu que me ama, estou me chocando. Tu que lo chama. Vejo tu samedema mangatela, samo ti dentro mente mangatela. Vejo tu samedema mangatela, samo ti dentro mente mangatela. Mangato serviço se vejo te Mangalado serviço se vejo te От кумичката специално за семейството, за всички приятели и гости и за това Сайто. Могат да му се изобилно. Алелуя! Caminhava, tu que me ama, nos vamos me chocar, tu que lo chamava.
Sabedeva mangateva Sanakire tramente mangateva Nešto tu sabedeva mangateva Sanakire tramente mangateva Mangato sei Isuse Vечно teva Вечно тела. Сега кумо. Сега кумо. Алелуя. Сега кумо да се изправи. Алелуя. Слава на Тебе, Царю мой Бог. Дава място. Слава Тебе, Царю, че ни намери да позна със себе си татко мой. Алелуя. Да бъде слава на Тебе, татко мой. Бог да благослови Пано и неговата съпруга изобилно. Всички приятели. Алелуя. Слава на Тебе, татко мой, Бог мой. Алелуя. Слава, татко. Бушана като мери басарух тагарма Бушана като нео живото зигдянва Бушана като Душана кайкуана Нево живото сдигнява Щастливо си Дето сърдела Дето мандела Лоша намадела Дай ся намаца Благодари нам ту Тебе, лоша модела, дай се намаца, благодари нам ту Тебе. От команда специално за Пано и за неговата съпруга. Слава на Тебе, татко мой. Слава, татко. Бушана кайкуана мери басарух тагарма Бушана кайкуана нево живото сдигнянва Бушана кайкуана мери басарух тагарма Душана кайкуана нево живото сдигнянва Щастливо си ето сърдела ето мандела Лоша модела дай се намаца благодари нам ту Тебе лоша модела дай се намаца благодари нам
Só
Съзнанието за Божидар, Бог да ги благослови изобилно. Като хвали на мене небеса потеря, Подява возвеличие, Амарове, като хвали на мене Девлес, небеса потеря, Подява возвеличие, Амарове, благословен да ме прави, благословен да ме пее, благословен със сърдуша и небес, благословен да ме прави, благословен да ме пее, благословен със сърдуша и небес. Благословен със нужда и небес. Чудеса, няма невъзможност на се Господа, колко славен си, върши чудеса, няма невъзможност на се Господа. Освобождаваме Твоята кръв и очистваме от греха, Сатана е поразен, имам свобода. Освобождаваме Твоята кръв и очистваме от греха, Сатана е поразен, имам свобода. Имам свобода в кръвта, имам свобода. Господи, че не познам Бога и ми служи ме, да бъде слава Твоето име, Господи. Колко славен си, върши чудеса, няма невъзможност да си Господа. Колко славен си, върши чудеса, няма невъзможност да си Господа. Освобождаваме Твоята кръв и очистваме от греха, Сатана е поразен, имам свобода. Освобождаваме Твоята кръв и очистваме от греха, Сатана е поразен, имам свобода. Имам свобода в кръвта, имам свобода.
ти очи слави отдеха, Сатана е поразен от свобода. Освобождава ми твоята кръв, ти очи слави отдеха, Сатана е поразен от свобода. Имам свобода в кръвта, имам свобода. Слава Царю. И така отново за брат Пане, за неговата съпруга за Асия. Нали така беше? Със следващата песен. За нас ти умря и изкупи ни от греха, и сега сме в твоята ръка. Защото лака намерения за славина ме порова, че не могла с мисъл и лава. Благословени и все така да вървят в Божите пътища и един ден се видиме горе в небесата и да хвалим и издигаме Царя! Свети не сърца, украла ме бе, дората ти бе, а ме накяре. Свети не сърца, украла ме бе, дората ти бе, а ме накяре. Алелуя, алелуя. Слънце блести, Боже върху нас и твоята топлина ни обява. Както слънце блести, Боже върху нас и твоята топлина ни обява. Името на записано е горе, името на Асия, записано е горе, и заради това пея. И заради това пея. Името на Пане, записано е горе, името на записано е горе, и заради това
силно, морокал си силно, пердола чипнаса, дай вървали наса. Моят Бог е силен, моят Бог е силен, пълен е с богатство, пълен е с богатство. Модел си лошали, лесте ме лошала, лесте ме лошала. Моят Бог е силен, моят Бог е силен, пълен е с богатство, пълен е с богатство. Халелуя! Изморихте ли се? Изморихте се. Благослови нашия брата Сенчо. Иешуа. Хайде да бъде с теб. И дойде на тази земя.
Благодарим, господин. С какво искате да продължим? Ешуа. Ешуа.
Това е настанче, да не. Още една, бе. Нека, бе, пане, нека що искат. Хайде, ще една песен и после брат Емо продължава. Само да видим коя песен. Небесна благодат ми подари, животът ми спаси. Просто кажа,
Исусе Христе. Алелуя. Заповядайте. Бъде благословена Сенчо. Исус. Стоматанко. Името ти свято. Алелуя. Само ти имаш думи на живот, само ти спася своята любов. Само ти имаш думи на живот, само ти спася своята любов. Обичаме те, Господи. Алелуя. Обичам те, Татко, обичам те, Боже мой, обичам те, Татко мой, обичам те, Боже мой. При Тебе идваме, Господи, защото само Ти имаш думи на вечен живот. Няма равен и подобен от Тебе, Царю мой, Бог мой. Издигаме името Ти, Господи. Само ти спаса своята любов. Да те викаме, Господи. Обичам те, Татко мой, обичам те, Боже мой, обичам те, Татко мой, обичам те, Боже мой. Велик и всемогъщ Господ. Алелуя. Всичко
Господишню създигя. Творецito сия, всичко солишню създигя. Дуся велико, та любящо да, най-барото да, съдотена да. Дуся велико, та любящо да, най-барото да, съдотена да, съдотена да. Алелуя, слава Тебе, Господи, слава Татко. Алелуя. Ome pensare nella tuttavia, io canto questa vita. Ome pensare nella tuttavia, io canto questa vita. Tu sia venuto, da lo mio studio, nella rotta. Santo te nama, tu sia veliko, da lubiaš toga, najbolj toga. Santo te nama, santo te nama. Sia venuto, da lo mio studio, najbolj toga. Santo te nama, tu sia veliko, da lo mio studio, najbolj toga. Santo te nama, santo te nama. Амин, като нашия Господ няма и няма да има. Алелуя. Айде всички познати тази песен да бъдем всички заедно. Shai-la-la-la-la, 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 la-la-la-la-la, shai-la-la-la-la, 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 la-la-la-la-la. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш одинством слава. Святый Господ Бог, да бъдеш превъзвишен и да сияеш одинством слава. Святый Господ Бог, отвори очите ми, очите на сърцето ми. Отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми. Отвори очите ми, за да те видя. Шай-лай-ла-лай-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Shai-la-la-la-la, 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 la-la-la-la-la. Бог да благослови това неговото семейство изобилно. Божите благословения да почиват върху Твоето семейство.
Халелуя, Боже, отдаваме Ти слава, Татко. Водиш превъзвише, да сяеш от място в слава, Свети Господ Бог. Да бъдеш превъзвишен и да сияеш от място в слава, Свети Господ Бог. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Отвори очите ми, очите на сърцето ми, отвори очите ми, за да те видя. Шай-лай-лай-лай-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, шай-лай-лай-лай-ла, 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла. Айде, ако може Божеда да дойде. Слава Татко. Слава Исус. Ей, Господ Бог да ни благослови. Може ли само за момент да запазим малко мир, братя, сестри? Заемете вашите места. Нека да има малко мир. Това, което се случва днес, е нещо съдбоносно и вижте, всички ние като участници трябва да осъзнаваме онова, което става. Онова, което става за някой чужд човек, е нещо обикновено, но вижте, ако разберем идеята и мисълта на Бога за брака и за семейството, всъщност това не е нещо обикновено, брати и сестри. Знаете ли защо? В началото, в Едемската градина, Бог е основал няколко институции. В началото три институции, но знаете ли коя е най-важната от трите институции? Това е семейството. Няма по-важно нещо от семейството. Да бъдеш със семейството си, да бъдеш обичан и да обичаш. Да бъдеш разбран и да разбереш тези, които са срещу тебе. И онова, което Бог казва, е, че онова, което Той съчетава, онова, което Той казва да бъде в едно, никой не може да разлучи и никой не може да отдели. Тук сме събрани заради нашия брат Паней и неговата съпруга, неговата другарка, неговия помощник. Те взеха решение да подпишат, да имат граждански брак. Така го разбираме. И това е правилно пред закона, но вижте, много по-добро и много по-правилно е не само да имате един подпис. Подписът всички знаем. Това не държи бракът, вижте. Това е част от идеята да бъде всичко законно и да бъде прието от Бога, но и да бъде прието и от човеците. Но много по-важното е, братко, обръщам се към теб и към твоята другарка. Не подписът.
Много по-важно е вие двамата да осъзнаете и да разберете, че идеята на Бог да създаде мъжът и жената е, че те трябва да се обичат, да се почитат, да имат добри взаимоотношения и най-вече в центъра на техният живот, на тяхното семейство, цар, господар и управител да бъде само Господ Исус Христос. Когато Той е цар, господар, когато Той е управител, когато Той е главата, тогава започва промяната в семейството. Тогава тя ще се покорява на теб, ако ти се покоряваш на Христос. Ако ти се покоряваш на Христос, твоите деца ще ти бъдат покорни. Ако ти бъдеш пример и ги водиш като глава на семейството, те наистина ще вървят в правилната посока. Затова бъди силен и смел. Не се страхувай, защото Господ е с тебе. Аз съм смел. Господ е с тебе. Амин. И онова, което Бог прави, вижте, понякога ние не го разбираме, но след време осъзнаваме идеята и мисълта на Бога. По лицето на земята, с което завършвам, и ще се помолим за тях. Има многобройни църкви. Много църкви. От всякакви деноминации. Но вижте, в нашите очи ние ги разделяме. Има 50, има адвентисти, има католици, има православни, всякакви има. Но вижте, погледът на Бог върху всички е еднакъв и един и същ. Той гледа равно на всички и знаете какво желае? Всички да бъдат в едно, като едно семейство. Като едно семейство. И Бог не прави разлика. И ще ви кажа, това не е тайна. Единственият, който може да запази вашите добри взаимоотношения в вашия живот, тук, до края на вашия живот, на земята, да бъдете в добри отношения, това само е Господ Исус Христос и никой друг. Когато Той е Господар, повтарям, когато Той е цар, в домът ще цари мир, ще цари любов, ще цари разбирателство и ще има и благословение. Но когато фокусът, центъра бъде изместен и не е Христос, а е някой друг, е човек, или поставим пред нас други цели, които не прославят Бога, тогава започва хаосът и объркването. И започват въпросите защо се случва това или защо се случва на мен. Затова, нека Христос да бъде най-главната личност във вашия живот и във вашия дом. И всички останали тук, които сме събрани, нека наистина Христос да бъде този, когото издигаме, когото показваме и когото хората да видят в нас. Само Той да бъде издигнат, Той да бъде познат, Той да бъде прославен. На нас остава привилегията и радостта, че можем да издигаме Неговото велико и свято име. Елате тук отпред. Нека всички си справим. Нека подавим ръце към тях. Нека се помолим. Защото знам, че Бог има план за вас и ще ви благослови. Може на силите на славата, ние сме ти благодарни. Ние сме ти благодарни за това, което правиш. Ние сме ти благодарни за Твоят план, Боже, и за Твоето действие в живота на това семейство. Боже, познаваш моят брат, познаваш сърцето му, познаваш помислите му, познаваш характера му, знаеш, Господи, всичко за него. Познаваш съпругата му, Боже. Ти си му я подарил, Татко. Умолявам Те, Боже, на силите, сплоти ги в едно. Сплоти ги в едно, Господи, в Твоята любов. Аз Те моля да ги благославиш с разбирателство, с семейна обич, Татко мой, и нека, Татко мой, огнището на техния дом винаги да бъде наречено любов. Нека любовта да цари в домът им, Боже. Във всички трудни обстоятелства, във всички невъзможни ситуации за човека, аз Те моля, прояви Твоята любов. И нека заедно, Боже мой, във всички трудни моменти, във всички трудни ситуации, да се спомнят, Татко мой, колко много ги обичаш и че те може да преминат през това. Тази вечер да ни ги представяме пред Твоят благодатен трон, като Те молим, Боже, на силите, да благославяш тях и техният живот. Молиме Те мирът да не липсва в домът им и да бъде, Татко мой, мирът Ти, Татко мой, издигнат в техния дом. Нека да се обичат, Боже, нека да се разбират, нека да се почитат, Татко мой, нека да се изпреварват в това да показват любовта си един към друг. Боже, на силите, умолявам Те за моят брат, да го благославяш с мъдрост, с разум, Боже, с знание. Господи, нека там, където отива, там, където стъпва, вратите за него да бъдат отворени, Боже. Ако до този момент в неговият живот, някъде в нещо, Боже, някоя врата е била затворена, тази вечер ние Те молим,
силата на Исус Христос и Неговото свято име, Боже на силите, да отвори тези врати. И всички врати, които са затворени за тях, аз те моля, нека се отворят, Боже. Нека да се отворят. Нека да видят, Татко мой, колко си велик, колко си благ, колко си добър и че Ти можеш да благославиш в дух, душа и тяло, Господи. Финансово, духовно и материално. Ти си Бог, който си неограничен. Затова те моля, Боже, сплоти ги в едно. Сплоти ги повече и повече, Боже, на силите, да бъдат, Татко мой, близо до Тебе, до Твоето присъствие и техният дом. Нека да бъде свидетелство, че Исус Христос е Господ. Ние ги благославяме и те молим Духът Ти, Боже, на силите, да ги води, да ги пази, Боже мой, да ги напътства и да им даде, Татко мой, целта, която е над всяка друга цел, да бъде издигнат Исус, да бъде познат Исус, да бъде прославен Той, да се говори за Него. Боже, предаваме ги в Тебе и те молим този съюз да бъде, Татко мой, до края на техният живот и Ти, Боже, на силите и на славата, да управляваш и да благославяш техния дом. Благодарим Ти в името на Исус. Амин. Има едно последно слово, с което искам да ви благославя в Числа. Когато Моисей завърши едно слово към народът, Господ му каза така да благославяш Израилевият народ. Господ да те благославя и да те опази. Господ да издигне с лицето си над тебе и да ти даде мир. Господ да осияе лицето ти и да ти покаже милост. Казвам амин на това слово и Господ Бог да ви благославя. Амин. Може да пляскате. Слава. Алелуя, алелуя, слава Исус, алелуя, слава Исус. Дайте първо, чуя славата, споменето ке ти първо любов, срамодром пиреса. Всичко цено с любов на служи неса. Споменето ке ти първо любов, срамодром пиреса. Всичко цено с любов на служи неса. Дайте първо любов, кончур яснатата, Него ясне и си изяви нева. Дайте първо любов, кончур яснатата, Него ясне и си изяви нева. Наистина, брати и сестри, нека да си спомним първата любов, защото без тази първа любов ние няма живот, ние умираме, ние изсъхваме. А когато сме с Исус Христос, ние сме сърни. Алелуя! Затова тази вечер издигам нашия Господ Исус Христос, защото Той повече заслужава това. Алелуя! Камено сърце, кадато чадо меко пукало сърце. Кайте вечинес, кайте простинес, мола те славине. Кадато камено сърце, кадато чадо меко пукало сърце. Кайте вечинес, кайте простинес, мола те славине. Дайте първо, кончур яснатата, Него ясне и си изяви нева.
на хората. Нека Господа благославя всеки мой един брат. Благодаря на моя Бог, че изпрати моите брати и сестри, за да може днес ние да пеем и да хвалиме, да издигаме нашия цар. Благодаря ви, братя. Благодаря ти, Есенчо. Господа те благослови, брат.